Здравейте, тук намерихме един зрител, на който ще покажем фокуса си, но той пожела да остане анонимен, затова няма да бъде сниман. Сега, тук имам 4 данни. Ето, 4 карти, 4 данни. Оп, 4 данни. 1, 2, 3, 4 данни. Сега една по една данните изчезват, само като ги завъртя. Вече са 3 данни. Така, ето 3 данни вече. Така, ето 3 данни имам. Ще ги завъртя и ще станат 2 дами. Ето, гледайте дама с пътия. Остана само дама каро. Така, сега за дамата каро ще започна да клатя тестето и да видим какво ще стане. Така, сега и 4 дами са някъде вътре в тестето. Но интересното е, че тук са 1, 2, 3, 4 дами. Така, надявам се, че на нашия зрител му хареса фокуса. Да. Сега разбъркам картите и да кажем, искам да помните тази карта. Запомнихте ли? Да. Да. Добре. Ще я дигна и така, за да се вижда, че е тя просто. И сега ще обърна 2 карти. И ще сложа едната тук и едната тук. И сега ние имаме вашата карта, ето, и 2 обърнати карти. Вау! Ще само разделя тестето на 2. Ще пъхна вашата карта тук и ще пъхна 2 обърнати карти. Но излезе една карта. И сега интересното е, че само като штракна, картата, която е между 2 обърнати карти, е вашата карта. Така, това е за днес. Очаквайте още нови клипчета. Това е за другия път.